Защо сме на това дереджели? 1 милиард печалба на бензиностанциите, 1 милиард печалба на фармацевтите, 1 милиард печалба на хранителните вериги, 1 милиард и нагоре печалба на телекомите, 2 милиарда и половина вноска към Европейския съюз, 3 милиарда печалба на банките. Тук говорим за десетки милиарди годишна печалба, която изтича извън държавата. И още по-интересното е, че тя изтича, освен че изтича, тя бива разпределяна по много интересен начин. Голяма част от тези компании всъщност най-накрая стоят държави. Държави от Запада, държави от Изтока, без значение. Стоят държави, което означава, че ние с нашите пари, които даваме на тези корпорации, плащаме в Белгия пенсионната система, в Австрия здравната система, в Германия подпомагаме безработните. А на изток, ако щете погледнато, ние подпомагаме войната в Украйна